и с една количка. Защо трябва да оставим лична карта? Значи, някакъв документ да съм защото количките ни ги продадат. Излизат си, взимат си количките, после ми ги няма. Една количка, значи... Да, но все пак личната карта е документ за самоличност. Шофьорската книжка също. Сега ние заповедта, ние нямаме никаква вина. Вие дали имате право да работите с личните данни? Значи ние нищо не работим, ние поставяме тук шкафчето и в момента пак го превръщаме. Да, но аз как да съм сигурен, че с моята лична карта няма да се случи нещо или документа, който ви оставя? Ние трябва да имаме някаква гаранция, че вие ще върнете количката. Значи... Ние не сме си го измислили. Да, имаме си нареждане на изпълнителния директор, задължи да го изпълни. И вас, вашия началник, като види нещо, и вие го изпълнявате. И много ни разсъждавате, нито толкова. Как ще обяснят от ръководството твърденията на служителките от рецепцията? Ще разберем още следващия вторник. Не само в България, Кръстев, но и в тази болница май съвсем са обезумели. Още малко и документ за правоуправление на инвалидни колички ще искат на спешно нуждаеци. Това е дивотия. Така, това със сигурност не се случва само в тази болница. Геро, така че, а как ръководството ще реши проблема, ще разберем следващата седмица. Дай Боже да го разбрах защо му е густо на нашия човек. Що? Видя ли оная руси? След малко ще се срещнем с една мила, възрастна дама. Твой набор, Кръстев. Бошо, на метро от вас имаше пешеходна пътека. Защо? Разкарай се от тук. Добре. Сега да се разкараме, защото идва нашата единствена и неповторима какво, Геро? Реклама, спокойно, без да викаш, отпусти се. Това напрежение не мога да разбера. Много си изнервен напоследък. Следват новите предложения в класацията Господар на седмицата. Бъдете ли си ги Михалка и си записвайте, защото после ще трябва и да гласуват. Дайте едно хапче да го изпи повече. Първото ни ново предложение е мнението на премиерът Борисов за тъщите като институция. Това има данъчна ревизия сега и на тъща и да тъста. Добре, не си ли давате сметка? Освен това, край на краища, данъците са нещо лично. Вие не знам дали имате тъща, дали си платила данъците или не, знаете ли не? Тя е покойна отдавна. Да. И това не е лошо, където казваме. Как го казваме точно за тъщите ние? Вие не знам дали имате тъща, дали си платила данъците или не, знаете ли не? Тя е покойна отдавна. Да. И това не е лошо, където казваме. Второто ни ново предложение е за странната марка автомобили, за които научихме от Светлана Василева в Горещо по-нова. Ами защото след това, нали, почнаха вече някакви медиите да си пишат, че сте заедно. Той не, да, след това почнаха да пишат, че той каза, че аз съм зародише. Нещо такова беше. Зародише? Това да не е някаква обида. Зародише. Нещо такова беше. Тази кола, не знам, така ли се казва, да не се изложи. Геро! Ма ти чувал ли си за марка автомобили Зародише? Не, чувал съм за ембрионише, ама той е с газова уредба. Няма ли такава кола? Запорожец. Третото ни ново предложение е за репортера Живко Константинов лови пресичащи неправилно пенсионери. Бошо, на метро от вас имаше пешеходна пътека. Защо? Разкарай се от тук. Ма каква мила възрастна дама. Так ти е кеф да я заговориш. Разкарай се от тук. Следващият заловен нарушител се оказа доста по-възпитан. На метро от вас има подлез. Защо пресичате тук на това опасно кръстовище? Защото бързам. Сигурно от някоя група за бързо реагиране и агент под прикритие. Защото бързам. Последното ни ново предложение е гафът с изтеглените числа в тотото. Гледаме тегленето на числата от тотото във второ тегляне на играта 6 от 49 на 24 февруари. Тиражът е 15, часът е 18:27 минути. 43. До тук всичко е наред. Току-що изтеглиха числото 43. Четвъртото изтеглено число е 43. Има някакъв блик на светлината точно върху числото 43. Може да се усъмни човек, че не е 43, а 48. Четвъртото изтеглено число е 43.
Има и някакво колебание в гласа на четящия числата. Да не говорим, че петото изтеглено число е 43, а не четвъртото, както той казва. Но да видим какво се случва в емисията Спорт, веднага след по света и у нас същата вечер. На екрана са пуснали да минават числата от тотото. И хоп! 43 няма. Вместо 43 пише 48. Всички останали числа са си същите. Числото 43 е изчезнало, а на негово място се е наместило 48. А я да видим колко е джакпота. Колко да е, бе, Кръстев? 602 880 лева и 3 стотинки. Ми не е паднал. Нищо не е, бе. Може да не е паднал, защото числото е 48, а не 43. Това са ни новите предложения. Гласувайте за тях смело и неограничено. Докато сте на нашия сайт, не пропускайте да гледате и останалите видеоматериали. На финала на шоуто остана само да честитим рождения ден на големия български музикант Теодосий Спасов. И така, негова чест, стани бе. Преподобни Мигеро, негова чест, кой ще пусне да танцува? Твоите приятелки. Метлите ли ги? Как сте? Алекс и Ваня! Значи... Here come the ladies, time to give a little show.